Мисля, че е време да започваме. Здравейте и добре дошли на най-големия щанд, на най-голямото изложение София Мотошоу 2015. Освен, че най-големия и щанд с най-млада гама, 90% от автомобилите на този щанд са лансирани в България с първи път тази година. Както повечето от вас знаят, в началото на годината показваме тези 9 нови модела автомобили, компактни 10 и 20, който вече се доближава последните 30. Напълно новият за Hyundai модел 20 купе, който не е просто прибрана версия на 20, а един спортен, младежки, по-различно позициониран автомобил. Разбира се, най-важният модел на Hyundai i30 и 30 комби и още един напълно за Hyundai i30 Turbo. Това не е просто i30 Turbo приятел, това е един сериозен спортен автомобил, предвестник на спортната марка на Hyundai, Hyundai N, която беше представена преди месец в Франкфурт. В началото на годината представихме и 40 седан и комби с новост в рамката на Hyundai 7 степена автоматична скорост за отдие с моя седмица. Сега малко преди зимния сезон, който в България е много важен за автомобили 4x4, имаме цели две премиери на автомобили 4x4. Само месец след Франкфурт показваме новото Santa Fe с променен дизайн, с много нови асистенти за шофиране, взети директно от флагмана на марката Genesis. Другата премиера 4x4 е напълно новият Hyundai Tucson. Наистина една много важна премиера за България. За първи път показваме този автомобил. В Европа беше лансиран на Женева, сега малко по-късно и в България. Наистина напълно нов дизайн, нов модел, показваш новата линия на Hyundai, които се структурата е нова. За първи път комбинация от турбо мотор с директно пръскване, заедно с 7 степена скорост кутия с двоен седмица. Освен това, автомобилът наистина е претъпнат с асистенти за водача и както сподели преди малко поредния нов доволен с и нов собственик на Tucson, Нечо Балабанов, който преди половин час се видяхме и ще кажа Hyundai Tucson. Този автомобил сам върви, сам спира в предишна ситуация, сам се поддържа по-ровно, сам паркира на услугите, сам излиза от паркирането място и всъщност водача спокойно може да си рече случая да си репетира сценария. Именно заради това, че Hyundai е доста добре представен в 4x4 гамата, ние правим традиционно за четвърта година Hyundai Off-Road Show на Hyundai Off-Road Track съвсем близо до автосалона, така че по примера на големите автосалони, единствено Hyundai ще има и Off-Road трасе за тестване на Hyundai 4x4 моделите. Утре ще бъде откриването, разбира се, използвам случай да ви покана всичките. И за посетителите на автосалона, това Off-Road трасе ще работи до края на автосалона. Другата новост, която искам да ви представя, е флагмана на марката Hyundai Genesis за първи път на автосалон в България. Наистина автомобил от най-висок клас, както казват колеги журналисти, това е автомобил, който Hyundai иска да покаже, че всъщност може да направи по-добър автомобил от немските премиум бранда, да събере най-доброто от тях, да го събере на едно място и да го покаже, и не само да го покаже, това е автомобил с традиции в Америка, в Близкия изток, в Корея. Вече и в България има няколко такива автомобила. Новост, основната новост е
В края на щанда също още един много интересен автомобил, както ви казах, всички са нови. Може да видите автомобил създаден в България на базата на Hyundai 20 в България, създаден един истински състезателен ралли автомобил и той не е само красив, а вече в българския ралли шампионат се виждат 4 такива автомобила в формат шампионат на Racing Trophy и въпреки че това е автомобил с най-малък двигател и най-ниска мощност на ралли шампионата, тие доста по-мощни автомобили и се вижда много добре в своята си група ЕЦП. Та ще имате възможности там да направите снимки с истински автомобил и